Здравейте! Добре дошли в моя канал Полезно със здраве. Правилна грижа за чушките. Как да избегнем болестите и гниенето. Особено неприятно е да видим гниене по пипера в момента на образуване на плодовете и озряване на реколтата. Основната причина за появата на гниене по чушките са причинителите на различни заболявания, които месестите плодове на това растение привличат. Причини за това може да са неправилна грижа или недобра профилактика срещу вредителите. Ето защо е важно да можем да разграничим гниенето, което се появява по плодовете поради болест, от гниенето, причинено от нещо друго. Алтернария по пипера. По листата на пипера се появяват петна, ограничени от жилки, тъмно кафяви или черни на цвят. С течение на времето петната се разпространяват върху плодовете. Отначало те са воднисти, с течение на времето потъмняват, а в центъра придобиват по-светъл нюанс и се покриват с черен мухъл. Части от растението, засегнати от болестта, трябва незабавно да бъдат унищожени далеч от мястото на растеж. Когато се появят първите симптоми на заболяването, растението се третира с разтвор на меден сулфат. 20 грама от син камък и 200 грама сапунени стърготини на 10 литра вода. Пръскането се извършва на интервали от 10-14 дни, докато признаците на заболяването изчезнат. Противниците на химията препоръчват лечение на алтернария с биологичен продукт с триходерма. С него се пръскат листата и стъблата на растенията през април-май за предпазване от болестта. Тъй като не всички препарати могат да се използват едновременно на открито и защитено място, преди да използваме конкретен продукт, се уверяваме, че той е подходящ за нашата ситуация. За профилактиката е важно своевременно да се борим с насекомите, по-специално с листните въшки, тъй като те са способни да прехвърлят гъбични спори на здрави растения. И също така отстраняваме и изгаряме всички растителни остатъци от заразени култури, прикопаваме почвата дълбоко през есента и стриктно спазваме сеитбооборота. Антракноза по пипера. Въпреки, че патогенът може да зарази всяка част от растението на всеки етап от неговото развитие, най-често той може да бъде открит върху зрели и презрели плодове, тъй като развитието на гъбичките се случва в земята. Първите засегнати са плодовете, които са близо до почвата или дори лежат върху нея. При горещо време могат да се появят пукнативни в области, засегнати от антракноза, а повишената влажност ще доведе до гниене на стъблата на растенията. Третираме почвата преди цъфтеж на растенията с 1% бордолезов разтвор и след прибиране на реколтата. По време на есенната работа в градината, останките от заразени растения, паднали клони, мулч, листа, трябва да бъдат унищожени. Почвата се прикопава и храстите се напръскват с 3% бордолезов разтвор. Заразените части на растението трябва да се отстранят незабавно, след което растенията се третират с химичен или биологичен фунгицид. Не по-късно от 3 седмици преди очакваната дата на прибиране на реколтата, 1% бордолезов разтвор. По-късен етап се допускат третирания с биологични продукти, триходерма, фитоспорин и други.
Профилактика – навременно събиране на зрелите плодове. Обработва ми почвата, оранжерия и семенен материал, мулчиране на насажденията, върховото гниене е симптом и доказателство, че за растението не са се грижили правилно. Обичайно е да се разграничават две форми на върхово гниене – физиологично и бактериално. Физиологично върхово гниене. Чушките обикновено са засегнати в резултат на лоши земеделски практики. Понякога това се дължи на неспазване на графика за поливане, когато при условия на висока температура и ниска влажност растението започва активно да изпарява влага. Ако пиперът не се полива, лишените от вода корени и листа на растението ще започнат да изсмукват влагата от плодовете. Друга често срещана причина за развитието на физиологично върхово гниене е неспазването на режима на хранене. Например, това се дължи на дефицит на калций, причинен от излишък на натриеви, калиеви, амониеви или магнезиеви съединения в почвата. При пипера върховото гниене много често засяга не върха на плода, както при доматите, а стените на плода. Основната разлика между физиологичното гниене и бактериалното гниене е, че петната не се намокрят, когато растат, а остават набръчкани и сухи. Тъй като физиологичното върхово гниене често е придружено от различни гъбични инфекции, насажденията все пак ще трябва да бъдат третирани с химичен или биологичен фунгицид. В зависимост от етапа на развитие на растението. Бактериално върхово гниене. Както подсказва името, основната причина за характерните петна са бактериите. По стените и върховете на плода се появяват мокри, светло-зелени петна, които по-късно придобиват кафяв оттенък. Докато растат, те превръщат плодовете в гниеща маса с характерна гнилостна миризма. Често първите признаци на болестта остават напълно незабелязани, тъй като чушките започват да гният отвътре. Вече няма да можем да спасим растенията и да приберем реколтата. Всички засегнати растения трябва незабавно да бъдат отстранени и изхвърлени. През следващите няколко години е по-добре да не засаждаме растения от семейство картофови на това място. Ако видеото ви е харесало, сложете палец нагоре, абонирайте се за канала ми и натиснете камбанката за известяване за ново видео. Надявам се да съм ви била полезна. До скоро!